Здравейте, здравейте, приятели! В днешното видео ще ви кажа кой според мен е най-важният елемент от онлайн бизнеса и върху какво трябва да се фокусирате най-много, ако искате да успеете да изградите свой собствен онлайн бизнес. Да започваме! На първо място, някои технически неща. Това са победителите от предишното видео. Нека да се свържат с нас на имейла, който оставям по-долу, за да си получат наградите. Всеки, който ми остави коментар под това видео, може да получи книгата ни Мисия онлайн бизнес или записа от онлайн бизнес конференцията ни. Като освен това, чета всички коментари и им отговарям лично, така че ако искате нещо лично да го видя, със сигурност ми го оставете като коментар, особено ако видеото ви е харесало. И така, да започваме с видеото. Тук трябва да виждате екрана ми, като аз съм разделил в общи линии онлайн бизнеса на няколко различни сфери. Първата сфера е трафик, продукт и оферта. Като ако се замислим наистина на много-много глобално ниво, какво се случва с онлайн бизнеса, то онлайн бизнеса е определен трафик, който може да идва от Facebook, може да идва от YouTube, може да идва от Influencer Marketing, може да идва от където иде, се изпраща на определена страница, която или подготвя продажбата, или директно продава. Тоест, или се изпраща примерно нещо, което е някакъв пресел артикъл, някакъв елемент от веригата, от механизма на продажбата, или директно се иска продажбата и се изпраща на продуктова страница, както много често правим в сферата на електронната търговия. Като влизайки на тази страница, хората, тези, които стигат за страницата, виждат определена оферта за определен продукт. Като продукт и оферта всъщност съм ги разделил на две отделни неща, защото има много голяма разлика между това какво продаваш и начинът, по който го продаваш. Както видяхте в едно от предишните видеа, линк за което ще се появи горе в картата, могат доста елементарни и така да се каже дори генерични продукти могат да бъдат продавани много добре, когато офертата е много добра. За справка, вижте видеото, в което показвам котишката купичка за ядене, като една обикновена купичка за ядене реално се представя като нещо, което кара котката да повръща по-малко и на практика се продава през този ъгъл. И така, нека започнем с трафика. Какво е трафика? Трафика е в общи линии начинът, по който ние достигаме до нашата таргет аудитория. Тоест, как си набавяме очите, или както се казва на английски eyeballs, които да видят нашата оферта и съответно нашият продукт. Интересно нещо за трафика е, че всъщност много често ние си набавяме трафик от някои от големите платформи, като примерно Facebook, YouTube, дори да бъдат и influencer маркетинг, например в Instagram и така нататък. Въобще ли ни купуваме си трафик от някъде? И това, което е интересното е, че всъщност трафикът се усложнява много повече, отколкото би трябвало да се усложнява. Истината е, че тези големи компании, като Facebook, YouTube, Google и така нататък, те не се опитват да ни затруднят в купуването на трафик. Истината е, че те се опитват да ни улеснят, защото колкото повече ни улеснят, толкова повече адвертайзери ще има, съответно толкова повече хора ще бидват за определени ключови думи и цената на рекламата ще се качи. Т.е. те с единично показване на рекламата ще правят повече пари, ако има повече адвертайзери и повече хора се състезават за тази импресия, отколкото ако по-малко се състезават. И това, разбира се, много логично. И това е причината, всъщност, трафикът, независимо от къде го придобиваме, да трябва да спазва определени базови правила, които са наистина много базови. И общо взето всичко над тези базови правила вече да води до така наречените diminishing returns. Тоест, каквото правим над базовите неща, които трябва да правим за трафик, всъщност ни носят много по-малка възвръщаемост, отколкото ако правим фундамента на трафика. Фундамента на трафика е нещо, което бих засегнал в друго видео, ако има някакъв интерес. Но това, което тук искам да кажа, е, че в общи линии трафикът никога не може да спаси лош продукт и лоша оферта. И причината за това е, че както и да оптимизираш, дали ще правиш CBO, дали ще правиш ABO, дали ще правиш 7-day click, 2-day click, дали ще дубликираш два пъти, или ще дигнеш бюджета. При всичките тези технически неща, около които хората обсесват изключително много, и общо за това е причината да има толкова много курсове за Facebook, макар че Facebook никак не е чак толкова сложен, нали? Никаква толкова е сложното на Facebook, трябва да спазваш някакви базови правила. И натам вече, честно казано, ако имаш хубава оферта, ако имаш хубав продукт, ако добре си го представил, ако имаш тези фундаменти на място, вече няма чак толкова голямо значение дали ще дубликираш пионацията, за да го скалираш или просто ще качиш бюджет. Мисъл, и това ще го каже всеки, който е спендвал доста пари във Facebook. Сега аз не съм даже чак толкова голям спендър, но определено следа, нали, най-големите в света и в общи линии тези, които, нали, нямат интерес да ти продадат поредния курс за Facebook реклама, всъщност ще кажат, че голяма част от Facebook, огромна част общо взето от Facebook, всъщност не тези технически неща, за които, нали, всички си мислим много често и за които в общи линии се правят хиляди видеа и хиляди курсове и какво ли не. Съществената част на Facebook е креатив. И това е тази част от рекламата, която аудиторията вижда. Това не е, нали, таргетингите, не е 7-day click, не е CBO-то, не е колко адсета ще направиш, колко ще дубликираш и така нататък. Не. Истината е, че основното нещо, върху което трябва да се фокусираш, когато говорим за трафик,
е да правиш максимално много креативи, т.е. максимално много снимки, максимално много видеа, максимално много текстове, за да можеш да видиш какво реално работи. И когато нещо работи, можеш да го скалираш. Разбира се, че можеш да направиш и по-малко, нали, такива креативи и да видиш дали нещо работи. Ако, примерно, едно нещо тръгне да работи, можеш от него да извадиш, примерно, да вземеш видеото, което работи и да го сложиш с друго копи, примерно, или с друг креатив. Така нататък. Да, разбира се, това е много по-досадно, отколкото дубликираш, нали, адсетове и така нататък, или да наглеждаш един път на ден рекламите, което е техническата част на рекламата, но истината е, че това е нещо, което води до резултатите. Истината е, че креативите просто са това, което наистина би довело до резултатите. И там, разбира се, иска повече мислене, там се иска повече познаване на аудиторията и там се искат, нали, повече умения, отколкото да дубликираш или да цъкнеш 7-day click или 2-day click и така нататък. Но, разбира се, и много по-лесно се продават курсовете за CBO. Спомням си, когато излезеше CBO-то, когато трябваше да стане задължително за всички рекламни акаунти, излезаха толкова много обучения за CBO-то. То беха обучения, то беха статии и направо беше красота. Мисъл, хората буквално поудяха на тема CBO, дали ще са CBO, край всичко свърши, нали? И всъщност след време, то, нали, така не стана задължително, но честно казано, резултатите останаха същите на огромна част от хората, независимо дали използват CBO или ABO, защото това е технически въпрос. И този технически въпрос е всъщност 20% от рекламата, 80% от рекламата във Facebook е креативите, т.е. това, което представяш пред аудиторията. И ако има интерес между другото за трафика като цяло и как аз го разбирам, мога да направя видео, напишете ми долу в коментарите, както казах, чета всички коментари и наистина се съобразявам с това, което казвате. И така, тук го написах, 80% креатив или текста, видео, картинката и това е, в което трябва да се фокусираме и 20% техническа част. И тук това, което е наистина, между другото, интересно, което наистина бих искал да ви посоча, е, че всъщност текстът, видеото и картинката всъщност са до голяма степен част от офертата. Защото те са на практика офертата, която ние правим в рамките на Facebook. Мисля, че начинът, по който представяме офертата в ограничения текст, ограничените картинки, нали, ограничените видеа, които ни дава Facebook. Така че всъщност дори съществената част на трафика е до голяма степен свързана с ето това нещо, с офертата, за която ще стигнем след малко. Така, следващият елемент, който ще разгледам, е продуктът. Продуктът в общи линии е, така да се каже, това, което представяш пред очите на потенциалните ти клиенти, като моят канал основно обърнат към физически продукти, но скоро определено мисля да го насоча и към други типове продукти, като цяло да е за продаване онлайн. Но в това видео не мисля толкова сфокусиран върху продукта, защото готвя едно по-голямо видео за това как избираме продукти, критериите, по които ги избираме. Това видео просто за пълнота бих казал, че продуктът, който продаваме, има значение, има по-добри, има по-лоши продукти и е хубаво, когато избираме продукт, да имаме някакъв поглед върху нишата, в която влизаме като цяло, а не просто е така да пляскаме, нали, някакъв продукт. Винаги да мислим не за продукт, а за човек. Тоест, да си представим едва ли не продуктът като нещо, като елемент от пътешествието на определен човек от точка А до точка Б. И когато си го представим по този начин, може много по-лесно да се замислим какво друго би помогнало на този човек в пътешествието му от точка А до точка Б. И съответно да му предоставим такива допълнителни продукти и услуги, защото ако наистина искаме да изградим бизнес, е хубаво да имаме upsell flow-ове, да представяме повече продукти на клиентите, да им даваме варианти с имейл маркетинг, с ремаркетинг в Facebook, да купуват повече и повече от нас, съответно да максимизираме стойността на всеки един клиент. Това е, което ще кажа на този етап за продуктите, защото определено искам да направя отделно видео за тях, но това, което бих написал тук, което да е като някакъв takeaway за вас, мислете от гледна точка на хора, а не от гледна точка на просто какво се продава. Мислете за пътешествие, т.е. бъдете people-centric, а не product-centric. И така, минаваме на последният елемент от онлайн бизнеса. Вече видяхме трафика, който се изпраща към определен продукт. И сега, нека си отговорим на въпроса как се представя този продукт. Като лично за мен, ако трябва да съм напълно честен, това е най-важният елемент от онлайн бизнеса и, разбира се, е и най-трудният. Тук, в рамките на това как представяме продукта, може да бъде разликата между това дали ще направим милионен бизнес или в общи линии ще се сгромолясаме и ще паднем веднага, без изобщо да успеем да продаваме някакъв продукт. Като елементите, които бих сложил в офертата, са следните. Дори не претендирам за някаква изчерпателност, но първият елемент е ъгъл на рекламата, като под ъгъл на рекламата, и то не само на рекламата, и като цяло на страницата, имам предвид начинът, по който представяме продукта, начинът, по който представяме основната полза от продукта. Ако мога да използвам това, което ви казах в последното видео за паничката за котки, ако си я спомняте, паничката за котки е една обикновена паничка, която е просто леко повдигната и леко наклонена и авторите на рекламата, всъщност на продукта, казват, че тя намалява повръщането при котките. Това е ъгълът, който те тръгват. Намалява повръщането при котките.
такова. Те не казват просто купете тази паничка, защото е много готина, защото тя не е много готина, тя е абсолютно обикновен генеричен продукт, просто няма накъде по-генеричен, нали, от тази паничка. Но това, което те казват е купете го, защото ще намали повръщането. Като тази паничка може да се тръгне по друг ъгъл, а именно, че намалява примерно болките на котката във врата, защото, нали, когато е повдигната, те на практика трябва по-малко да се накланят надолу и може да намали болката, така че може да се тръгне и под този ъгъл. Може да се тръгне под много различни ъгли, аз честно казвам, не я познавам чак толкова нищата, но задължително продавайки някой продукт, трябва да се замислим какво, как точно да го представим пред потенциалния клиент. Защото има много голямо значение точно какъв ъгъл на рекламата измисляме. Примерно за един продукт, който съм споменавал много пъти, един слухов апарат, който продавахме, той беше като цяло доста по-евтин от слуховите апарати, които се предлагаха на пазара. И всъщност ние пробвахме различни ъгли от този слухов апарат. Първият ъгъл на този слухов апарат беше, че той е невидим. Той беше, така се каже, in the канал, т.е. влиза в ушния канал и изобщо никой не забелязва, че реално имаш слухов апарат в ухото. Което, разбира се, е много по-готино, нали, отколкото при други слухови апарати, които са така огромни. В общи линии всеки, нали, знае, че то човек има слухов апарат в ухото. Това е един ъгъл, най-малкият слухов апарат, примерно в света или нещо такова. Следващия ъгъл е the most affordable, защото той беше наистина много по-евтино от слуховите апарати, които се продаваха особено в САЩ. И реално това беше много-много силен selling point. Друг selling point, който имахме за този слухов апарат, е, че той дава много качествен звук в ушите, нали, на хората и че всъщност могат да се радват отново дори на най-малките звуци, че могат да говорят по телефона с него, нещо, което беше проблем, нали, на тая ниша, защото с огромния апарат, нали, който слагаш на ухото, всъщност много по-трудно можеш да говориш на телефона, трябва да издържиш телефона, примерно, тук или нещо такова. Не чак толкова, разбира се, преувеличавам, но като цяло. Това, което искам да ви кажа, е, че един продукт може да се продава на различни аудитории и с различни ъгли. И когато правим офертата, трябва наистина да се замислим какъв би бил ъгъла, към който ще се насочим, и аудиторията, към която ще се насочим. Нека ви дам също още един пример, който съм срещал. Това са ни Blue Light Blocking Glasses, които ще се появят на екрана. И тези Blue Light Blocking Glasses в общи линии са се продавали по три различни начина, които аз знам и които съм срещал, като тези три начина са насочени към три различни аудитории. Т.е. ъгълът е насочен към три различни аудитории. Първата аудитория е тези хора, които имат проблеми с съня. Т.е. тези очила, когато ги носиш вечер, всъщност много по-лесно можеш да заспиш, защото те блокират вредната синя светлина, която кара тялото ти да мисли, че е ден, съответно се отделя по-малко мелатонин и по-трудно заспиваш вечер. Така че ако ги носиш примерно 2-3 часа преди лягане, можеш да заспиш много по-лесно. Това е първият ъгъл, който е за хора, които имат трудности с заспиването. Втория ъгъл е за нощно шофиране, за да не ти пречат. Аз не съм го пробвал, между другото, но съм виждал, че се продава за подобно нещо, че да не ти пречат лампите, да не ти светят в очите. Примерно, когато караш, нали, в града, има от всякъде лампи и понякога те дразнат, когато сложиш тези очила, нали, те блокират до голяма степен светлината и може да караш уш, нали, наистина не съм ги пробвал, може да караш уш по-лесно през време на вечерта. Тук таргетираме не хора, които не могат да спят, тук таргетираме шофьори. Третия ъгъл, с който съм виждал да се продават тези очила, са, че предпазват от мигрена, когато седиш дълго време на компютъра, т.е. обждето се продават примерно на програмисти или на хора, които целодневно, нали, имат работа, която е свързана с компютъра, не могат да се махнат от тази работа, нали, очевидно, и реално могат да премахнат главоболието и болките в очите с тези очила. Т.е. както виждате, три различни аудитории за един и същи продукт, три различни ъгли на рекламата. Един и същи продукт може да се представи по много различни начини. И начина, по който го представяте, ако е, нали, иновативен, недостатъчно интересен за аудитория, втората, пред когато го представяте, ето това наистина е джакпота. И така продукти, нали, които са супер генерични и супер обикновени, могат да се продават ново и отново при различни аудитории. Следващото нещо, което всъщност засегнах и няма да му обръщам чак такова внимание, е таргет аудиторията. Като таргет аудиторията и ъгъла са свързани. Понякога, както казах при слуховия апарат, също таргет аудиторията винаги не е била хора, които имат проблеми с слуха. И за тази таргет аудитория реално сме намирали различни начини да представим един същи продукт. Тук, например, при очилата за заспиване, различните ъгли на рекламата способстват за това да се таргетира различна аудитория. Така че ъгъла и аудиторията много често са взаимно свързани. Следващия елемент е стойността на офертата. Тоест, какво е perceived value, какво е възприеманата стойност на това, което продавате в очите на потенциалните му купувачи. Като това е нещо, което се спра в предишни видеа и съм засягал вече в видео, което ще се появи горе в картата. Като казах как общо взето качихме стойността на нашата книга Мисия онлайн бизнес, с която сме направили стотици хиляди левове оборот
и която всъщност спря да се продава около, не знам, 1600-1800 бройки някъде, когато правяхме, просто спря да се продава. И също начинът, по който я дигнахме, е, че качихме стойността на офертата. И това също, като се замислите, реално офертата си остава, книгата ми си онлайн бизнес, но въпрос е какво добавихме, нали, към нея, за да може да се продава. И това е нещо, което може да се използва, тези програми може да се използват, нали, изобщо не са ограничени до e-commerce или до електронната търговия. Напротив, това може да се използва буквално във всяка една област, каквото и да продаваш, можеш да качиш стойността на оферта. Защото гледайте видеото, между другото, видеото е наистина много добро и много изчерпателно за тази тема. Следващото нещо е всъщност копирайтинга или начинът, по който думите, които използваме, за да опишем продукта. Като разбира се, под копирайтинг, аз лично разбирам копирайтинга като една идея по-широко, отколкото много други хора. Аз копирайтинга го разбирам като цяло, думите, които се използват да продаваш, като думите могат да бъдат, разбира се, в видео формат, не е нужно, нали, да бъдат в аудио формат, но виждат начина, по който се представя продукта. Като копирайтинга отново е доста дълга тема и не е нещо, което бих засягал тук. Но начинът, по който ние намираме думите, с които да продаваме, особено в сферата на електронната търговия, е да търсим в Amazon, да гледаме ревюта и да четем въпросите, които задават хората. Това е безценна златна мина от знания. И често казано, който не го прави и продава в електронна търговия, прави много голяма грешка. Огромна част от продуктите, които продавате, могат да бъдат намерени в Amazon и можете да прочетете какво харесват хората, какво не харесват и съответно да го адресирате на сел страницата или в бенефитите, или в frequently asked questions. Това, между другото, важи, както казах, не само за електронна търговия, това важи като цяло и за каквото и да продавате. В смисъл, това важи за ако сте коуч, ако сте консултант, в смисъл, разбира се, че трябва да знаете, нали, какво казва потенциалната ви аудитория. Тук вече, нали, няма да имате Amazon, защото Amazon е за физически продукти, но можете примерно да разгледате форуми, може да разгледате Facebook групи. И всъщност, даже ако мога да се върна обратно, можете да разгледате и Amazon. В смисъл, ако сте коуч или консултант или нещо такова, за да намерите думите, които да използвате, може да видите ревюта на книги в Amazon. Тоест да видите книгите във вашата ниша, обзето какво им харесва на хората, какво не им харесва. Нали, това, че примерно книгата е $5 или $10, а вие продавате продукт за $1000, често казвам, няма. В смисъл, хората, ако нещо не им хареса, ако нещо им хареса, те биха го споделили според мен в коментарите. Аз лично съм го правил това нещо и мога да ви кажа, че наистина помага. И следващият или последен елемент на това нещо е максимизиране на печалбата, което е вече продажбената фуния, предварителна или следварителна. Тук, честно казано, няма да се спирам също, защото съм я разгледал повече в видеото, което ще се появи отгоре в картата. Там говоря и за стойността, и за продажбената фуния. Гледайте го, ще видите на практика как го правиме на практика, как сме качили продажбите заедно с цифри и заедно с цялата математика, която ви е нужна. Наистина смятам, че ще ви бъде полезно, но ако мога да обобщя всичко, което казах до тук, истината е, че няма нищо по-важно от ето това тук, от офертата. Общо взето, трафика е сравнително лесна част, там трябва да се спазват определени правила и нещата ще бъдат окей. Това е истината. В смисъл, дори тази част от трафика, която има най-голямо значение, която е креатива, всъщност е свързан с офертата, а не толкова с трафика. Продукта, доколкото се спазват определени правила и наистина, нали, мислиме за клиента като за клиента, не просто, нали, гоним някакви тенденции. Истината е, че продукта не е даже чак толкова труден. В смисъл, ако се спазват наистина тия базови правила, голяма част от продуктите могат да се продават добре. Като правя оговорката, че разбира се, че има по-добри и по-лоши продукти. Но истината е, че ако се направи хубава оферта, дори супер генерични продукти могат да се продават добре. Ето тук са парите, хора. Ето тук, в офертата. И това е нещо, което трябва да се научим да правим. И това е нещото, което ще ни донесе най-големите резултати и това е, което трябва да изучаваме. В смисъл, това е причината аз непрекъснато да се рова в различни продажбени фунии да разглеждам други хора, как продават, какви оферти в момента се котират, как се описват продуктите, защото това нещо е изключително ценно, като дори тези неща не смятам, че напълно изчерпват оферта. Разбира се, че има още елементи на оферта, но искам да утежнявам това видео. Аз за да направя едно видео за оферта, нали, в което да изчерпам всичко, то трябва да е сигурно 10 часа това видео, защото офертата е нещо много сериозно и със сигурност ще я засягам повече в следващите видеа, дори не само за електронната търговия, а и като цяло за продажбите онлайн. Така че надявам се, че това видео наистина ви е било полезно и че мога да ви даде перспективата. Ако мога наистина да направя обобщение буквално с една дума, наистина сфокусирайте върху това да изучавате науката за това как да правите хубави оферти. Каквото и да продавате. Смисъл, дори да продавате физически продукти, дигитални продукти, да продавате онлайн, да продавате офлайн, научете се да правите хубава оферта, защото това ще направи разликата в вашия бизнес. Ако това видео ви било полезно, задължително палец нагоре и задължително коментар. Наистина го казвам, задължително коментар, защото аз чета коментарите и отговарям им лично и това е нещо, което реално ме мотивира да продължа правя видеа, въпреки че честно ви казвам, съм много зает и дори понякога, нали, се питам дали продължавам да го правим. В някаква степен има някакво разколебаване в мене. Това е истината. И с коментарите определено ме дигате и разбира се, че помагате на YouTube алгоритъма за достигане
стигам до нови хора и така нататък. Това няма нужда да ви го казвам. Все пак съм маркетолог, нали, трябва да ги искам тия работи. Ако някой от вас се интересува от това как може да изгради свой собствен онлайн бизнес с помощта на мен и моят бизнес партньор Доктор Бо, нека да чекне обучението ни Ecom University, линк за което ще има в описанието по-долу. Обучението, както много път съм казвал, е всъщност стъпка по стъпка 18-20 часа видео, което въобще не е толкова изчерпателно, че дори нямате никаква идея какво продавате. Може да намерите продукт, който да продавате, да го тествате бързо, ефтино и без излишен риск за пари, да изградите свой уебсайт, да изградите своя оферта. За офертата, между другото, имаме цял модул, да изградите своя продажбена фуния и след време дори да излезете в чужбина, да почнете да го продавате в околните държави и в Европа. Така че ако това нещо ви е интересно, заклете долу на линка и си запазете час за кол с наш сътрудник, като този кол няма да е някакъв hard sell или нещо такова, да ви тикаме да го взимате, ще ви отговоря на въпросите, ще ви каже каква е офертата, каква е цената и ако решите, ще си го купите. Ако не решите си го купите, няма си го купите, няма никакъв проблем. Нали, ние не се издържаме с продажба на курсове. Държа да отбележа нещо, което винаги казвам, е, че бизнеса е трънлив път и че дори се спазват абсолютно всичките неща, които казваме, и дори да използвате на макс нашата помощ, която е лична помощ в нашата скрита Facebook група, можете да се провалите и да не успеете да изградите бизнес. Бизнеса не е толкова точна наука, колкото е примерно фитнеса, прането на плочки, прането на мускули. Там доста по-лесно може да се гарантира, нали, че някой ще успее, защото там в общи линии нещата се свеждат до математика и дали си спазваш това, което са ти казали треньорите, докато тук не е точно така. Така че бизнесът не е за всеки, определено. И ако не смятате, нали, че може да работите при условия на сериозна несигурност и да имате риск от провал, да имате възможност, нали, да загубите пари, които не са, нали, чак толкова много, защото ние тестваме бързо и интелигентно, но все пак има такъв риск, тогава това обучение няма да бъде за вас. Наистина не може да даваме никакви гаранции. Аз съм напълно честен, аз не се издържам с курсове, това е много малка част от доходите, които имам, и изобщо, нали, не искам по никакъв начин, нали, да излиза, че ви хардселвам за курс. Смисъл, ако не искате, ако сте така скаже риска върст, не искате, нали, да поемате рискове и бизнеса не смятате, че не е за вас, тогава не чеквайте по-добре страницата и не се записвайте. И отново да ви благодаря, че го гледахте, тези, които са огледали на тази минута, и ще се видим скоро.